Можеш да говориш. И после виж. Е така спираш, е така на пауза. Ти завърши. Може да говориш. Не, само си имам всички статистика. И женска ти е. Никъде не се беше на векалата. Яко бе те се векалата? Моля. И чакай това да тук да го премах. Не бе, що пустих това е. Нищо, давай бе. А ти си на 40 ли? На 40 играч съм. Гледай колко факти имам. Иван на кой? Иван Мистри. Точно би, защото е по-силно плана. Аз имам всички играчи. Верно ли? Да. То колко са? Колко играчи са? Петима май. Като бройме и жената. Да? Жената ли играч, бе? Има и жена футист. Да. Това е ЛФС. Аре, това беше за този клип и чао!